Здравейте, в сряда на 17 септември започва предаването Инфозона. Аз съм Желяз Годинев. Следващия около час ще бъдем заедно, както всяка делнична сутрин. Днес предаването наш гост е директорът на Драматичен театър Гео Милев в Стара Загора, Светла Тодорова. Ще говорим за новия творчески сезон, премиерите, знаковите спектакли с акцент. Ще започнем с многострадалната Геновева, тъй като буквално чука на вратата. Този спектакъл. Добро утро. Благодаря, че приехте поканата. Как мина лятото? Стана ли време за почивка? Тъй като обикновено септември свързваме с нов сезон по някакъв начин, с нова учебна година, ако щеш, нова работна година. При вас нов творчески сезон. Да, при нас всъщност свързане с учебната година, защото дейността ни може да се каже, че е така до голяма степен насочена към ученици. Така че обвързани сме с началото на учебната година, така че и началото на нашия сезон, но ние имахме и в края на август месец, всъщност копродукцията ни с Държавна опера Стара Загора, Красива птичка с цвят зелен, на режисьора Анастасия Събева, която е режисьор на Многострадалната Геновева, на Язовир Копринка. Всъщност успяхме този спектакъл, който рядко го играем, всъщност е наистина много интересен, награден от театралната гилдия. Но трудно се случват толкова мащабни копродукции. Да припомним също, че това е спектакъл, който получи Аскер, нали така? Да, точно така. Аскер за 2024 година. И то именно поради това, че беше една комбинация между един театрален проект, който е направен съвместно с Държавна опера Стара Загора и с балета на операта. Не знам дали такова нещо ще ни се случи тепърва, но наистина е много бележито като събитие, според мен, и за града ни. Нали, такива копродукции е хубаво да се правят, защото е нещо различно от това, което ние самостоятелно можем да направим самите институции. То е различно, ама със сигурност носи своята отговорност след себе си, първо взимайки решението да се направи едно такова нещо. Трудно се прави. Организация все пак на доста голям екип. Отделно две културни институции, които всяка си има своето програмиране за дейностите, които ще има през годината. Трудно е програмирането на нещо подобно, защото влиза в програмите и на единия културен институт и на другия. Сега ще говоря, защото на нас ни предстои нещо подобно в новия сезон. В интерес на истината, всъщност, аз малко ще ги разгледам не като на сезон, а като на година. Ние всъщност в това първо 6 месече на 2025-та така бяхме много активни, откъм премиери, фестивал нов, който стартира. Излезе първо Швейк през Третата световна война, след това всъщност по проекта, който ни бе одобрен от Министерството на културата, Магьосника от Оз, който леко мина в сянка на фестивала, но всъщност това също е едно много любопитно представление, което така беше програмирано за малката аудитория, но искам да ви кажа, че всъщност то се харесва от малки и от големи. Всъщност детски музикален спектакъл, който дори бих могла да го нарека и леко отива към жанра мюзикъл. С изключителен екип, творчески режисьор Бисерка Колева, сценография, костюми, професор Марина Рейчинова. Изключителен спектакъл. В момента всъщност е нещо, което много се харесва от публиката. Колкото пъти вече 4-ти път го изиграхме, сега в началото всъщност на септември месец и дори програмирано от 7 часа вечерта, всъщност се оказа, че си има своята публика от малки и големи. И така замислям се сериозно дали да не присъства, освен за ученици, за малката ни, младата ни публика, дали да не присъства в афиша ни и като едно вечерно представление, което от време на време да се играе, защото наистина спектакъл е хубав и те каня да дойдеш да го гледаш. Мисля, че ще бъдеш впечатлен от това, което ще видиш. А сега премиерата всъщност на Геновевата беше на 23 юли на Античния форум. А сега е всъщност в залата вече. Режисьора е Анастасия Събева. Какво може да кажем в исторически план за този спектакъл, тъй като вероятно на широката публика е познато от главата представлението в Подигото. Всъщност се оказа, че това е една пиеса Лудвиг Тик, на немски. Да, 1850 година е писана. Всъщност тя е поставена много. Пиесата по читалища. България почти всеки читалищен театър по време на Възраждането
Как се обяснява това? Ами, как се обяснява? Защото темата, която е в самия спектакъл Многострадална Геновева, нали, става въпрос точно за бунт, който така се развива, така че абсолютно те препознават вътре в самия сюжет всъщност и своята съдба, нали, българите по това време. И така революцията, която се заражда точно в този момент, по време на Възраждането. Поставено е много, с всякакви интерпретации. В Стара Загора е поставено през 1870 година. Всъщност преди 155 години. Това е в началото, още когато са били първите наченки на театрална дейност в Стара Загора. В моето съзнание е идеята да се върнем назад, защото ние тази година така отбелязваме 105 години от създаването на театъра ни. В съзнанието ми винаги е съществувало това да имаме едно връщане назад във времето с една съвременна интерпретация на нещо старо поставено и то още в самото начало. Така че предложението на Анастасия Събева в момента, в който тя ми предложи точно Многострадалната Геновева, аз прегърнах идеята с голям ентусиазъм, нали, защото и съвпадна сега с 150 годишната от Старозагорското въстание. Там има вплетени исторически данни също от Старозагорското въстание. Тоест, така нейната интерпретация доста и постановката доста така препраща към Стара Загора. Така беше важно именно от тази гледна точка. А по отношение на учениците, вътре в спектакъла има деца от театрална школа Жест към Центъра за подкрепа и за личностно развитие, което, нали, ми споделят: госпожо, ние това всъщност го учим, нали? И така за тях е още по-интересно да го видят пресъздадено и на сцена от самите тях, пък те още самите повече. Да участват вътре, да бъдат герои всъщност от това време. Режисьора Анастасия Събева работи изключително много актьорски и тя разчита много на актьорската интерпретация. Поради тази причина вътре имаме много нов текст, който е, за да може все пак да говорим за един съвременен вариант на Многострадалната Геновева, който, нали, благодарение на Мария Донева, която така успя да го оформи и възоснова на актьорски предложения и интерпретации, всъщност добави стойност на самия спектакъл, а езика, на който се говори, който, нали, отначало би могъл да кажеш, говорим все пак за преди 150 години, отначало ти се струва дали ще бъде възпред. Т.е. питаш се дали ще бъде възпред от публиката, но искам да ви кажа, че беше наистина много, даже така с усмивка и много добре представени от актьорите, така че да бъде разбираем и забавен на публиката. Мисля, че се получи едно много хубаво представление, което ще бъде за учениците полезно. Колко трудно е да се, или колко лесно, пак зависи от гледната точка, да се постигне баланс между едно такъв класически, може да кажем, текст до някаква степен, 175 години все пак са минали от тогава, когато е написан, още повече запазвайки пък атмосферата, препращайки към Стара Загора, към въстанието, всичко, което се е случило и тук да бъде вплетено в този спектакъл. От друга страна да бъде гледаемо и, как да кажем, разбираемо в съвременния контекст. Още повече пък виждаме и децата и младежите колко бурно и бързо всичко се развива с тези телефони, дигитализация и така нататък. Ами, според мен тук вече е работата на режисьора. И смея да твърдя, че Анастасия Събева е изключително в това отношение. Тя така работи много с различно жанрово. Нейното предложение беше, нали, да се вплита вътре различен жанр актьорска игра. Нали, това, което ме впечатли. Нали, да се премине през всички жанрове, комедия, деларте, през гротеска, през психологически театър. Нали, всичко, което е възможно да се комбинира. И тя е намерила наистина една много успешна комбинация. Нали, това вече е в нейното вдъхновение и в нейната гениалност. Нали. Тук аз не мога да го коментирам, просто това, което, нали, мога да кажа като зрител, който гледа, че би го гледала. Нали. Това е представление, което
както и Магьосника от Оз, би ги гледала непрекъснато. Да не кажа, че и Швейк ме е такова представление. И за Швейк след малко си говорим. Да. Аз всички много си ги харесвам спектакли, но наистина, нали, спектакъла на Анастасия, нали, понякога казваме за тези по-старите текстове, те леко миришат на мухало, нали, така смисъл, с извинения, така много често няма такова нещо. Точно обратно, как е успяла да го постигне. Аз мисля, че това е въпрос наистина на това какво се случва в нейната глава и по какъв начин тя вижда този спектакъл и как достига пък и до актьорите, за да ги запали. Защото пък това е да запалиш млади хора да играят толкова стар текст, също си е според мен майсторство. Тя ги запали. И това нещо се личи. Знаеш, разказвайки ми по този начин, специално за този спектакъл, се замислям пак много пъти тук в студиото, вероятно и с теб е ставало дума, и с твои колеги, и с представители на Държавна опера Стара Загора и Кукления театър, че някой като каже, аз съм Многострадалната генерала, съм гледал примерно преди 5 години или съм гледал постановка на Врачанския театър примерно, а всъщност пак за пореден път си давам сметка, че всеки един спектакъл е едно ново изживяване. Да, всеки един спектакъл. Особено пък при друг режисьор, друга постановка, други актьори, ако щеш, друг ден, ако щеш. Актьорите вътре бяха активни участници в създаването на тази съвременна постановка на Многострадалната геновева. Активни, ама наистина активни, защото режисьора Анастасия Събева работи изключително много и разчита, подавайки своите режисьорски задачи, разчита на актьорската работа също отсреща. Тоест, нали, тя не е от този тип режисьори, които идват с всичко готово, нали, което е начертано. Ти това, а тя ги провежда и след като им даде възможност те да интерпретират, тя подбира това, което на нея и върши работа. Което според мен, нали, това е стил на работа, режисьорски стил на работа, има различни видове режисьори. Сега има такива, които са абсолютно готови, нали, всяка реплика, всяка интонация, всеки жест, нали, аз съм работила с такива режисьори. Не, че не можеш да работиш малко, то е като под диктатура, не, че не можеш да работиш така, но там нямаш свободата, нали, своя личен принос актьорски вътре в цялото, а когато ти имаш своя личен принос, ти го приемаш като свое и тогава наистина се получава се наистина хубав спектакъл, защото всеки дава от себе си. Всеки дава от себе си за цялото. А тя работи изключително много и държи актьорите, сценографа, композитора да бъдат непрекъснато в този творчески процес. За да може непрекъснато, когато има нужда да се променя, защото едно е идеята. Нали, идеята в главата ти е една, но когато ти тръгнеш на практика да реализираш нещо, то се оказва доста по-различно и тогава наистина трябва да не държиш на твоето си, а да дадеш възможността на останалите да се включат и да го по такъв начин да предложат своята авторска работа, така че те също да се запалят и да създадат едно общо представление, което да бъде така достъпно до публиката ни. Аз мисля, че е такова представление. Да ги кажем кои са и актьорския състав, сценограф, композитор и така нататък. Целият екип, който стои зад това представление. Така, режисьор Анастасия Събева, сценография Теодор Киряков, костюми Илина Грозева, Мария Донева, драматурга също е включена в нашия спектакъл, Христо Намлиев, композитор. Актьорите са Елена Азалова, Краси Ненков, Борче Манев, Иван Калошев, Цветомир Черкезов, Стефан Борисов, Ивелин Керанов, да не изпусна още някой, Яна Божанин, Тони Тончева. Така, може да изпускам някой, но така доста голям екип актьорски от страна на Драматичен театър Кирил Милев. И ако забелязвате, нямаме звезди. Нямаме звезди, но аз вече почти 3 години и половина се боря с това да не вкарвам звезди в нашия театър, защото желанието ми е актьорите тук в нашата трупа да се развива и актьорите да имат възможността да играят хубави роли и така. И се получава. Получава се, да, но ни е трудно в продажбите, но това е, няма как, то винаги едното е за сметка на другото. Така, кога е самия спектакъл? Има ли още билети останали? Да, има останали билети. Сега ние, понеже в момента гласихме този спектакъл да бъдем вече в нашата сграда на театъра,
И малко така има около може би 20-30 места, които са затворени, защото за да стане трябва да има хубав аванс, а самата сцена в културен център няма аванс. Така има и допълнителни пристройки, които са направени, за да може да се реализира спектакъла. Така че има все още места, но нали, не е в пълния капацитет на залата си, поради тази причина, че просто както и Магьосника от Оспък също има там едни затворени места, просто пак е причината това, че не сме се в собствената зала. Така, до вечера в 7. До вечера в 7. До края на септември има още 2 спектакъла, които сте подготвили. Един е още утре. Още утре е Швейк, през Третата световна война. Ние си говорихме за Швейк, ама пак ще си поговорим за Швейк. Аз така не съм го изгледал. Сега да видим за утре дали ще се организирам. Все се каня, ама не мога да се наканя. Много ще се радваме, ако успееш да се организираш. Последно какво гледах? Последно, където Илчо ли се казваше един актьор? Илчо, да. Илчо, да. Публиката седнала, уважаеми зрители, и той ходи между публика, казва, не, спектакъл няма да има. Това е Рождество се обърка, да. Рождеството се обърка. Това е било покрай Коледа, 2024-та. Некъде тогава. Може би, да, или началото на тази година беше, ама Швейк също е много хубаво представление. Аз така мисля, там предполагам пък още по-сериозно предизвикателство за една такава превърнала се вече, макар и не чак толкова стара, като текст и като драматургия. Много съвременно. Да, Дамян Тенев направи едно много съвременно представление. То ще е афиша, като видим колко атрактивно е направен. И вътре е така в самия спектакъл, но трябва да дойдеш да го гледаш, както и кани публиката да дойде да гледаш Швейк. Мисля, че също е едно вече от любимите ни представления. Нали, има хора, които идват специално за този спектакъл, за да си вземат билети. Утре в 7. Утре в 7 е Швейк. Тази вечер е многострадалната Геновева. Точно така. В културния център все още. Все още. За Масло от Кипарис, какво да кажем, в края на месеца изпращате септември с него. Изпращаме септември с него и той е също от представленията, които много се харесва на старозагорската публика и се получи един изключително така успешен спектакъл, много близък и достъпен. Така особено за тази публика, която е по-възрастната, по-зрялата ни публика. И аз съм много доволна, че имаме такова разнообразие вече и с Магьосника от ТОС, защото доскоро нямахме детско представление, което да присъства в репертуара. И аз много се радвам, че вече така попълнен ни е репертуарния афиш с абсолютно за всяка възраст спектакъл, така че могат така да избират старозагорци, нали, какво да дойдат да гледат. За синхрона между режисьори, актьори, сценографи и технически екип за изграждането на един спектакъл, ясно е, че е различно при всеки режисьор. Да. Но пък на няколко пъти изтъкна ролята на актьорски екип, който очевидно така за теб като менеджер на всичко това, като процес е на първостепенна важност. Да. Ами аз искам да ви кажа, че всъщност и създаването на трупа и създаването на една хубава машина театрална, която да работи в синхрон, всъщност е много бавен и труден процес и ми изисква наистина време да се случи, да се подбере, да се как да кажа, да се възпита да работи в една посока. Това няма как да се постигне с един спектакъл. Това просто трябва да бъде това е един дълъг процес, който трябва да продължава и да бъде в определено човека, който управлява театъра, менеджера, директора. Трябва да е с ясната представа какво иска, нали, какво иска да постигне не само като репертуар, и като трупа, и така също и пък и трупата трябва да е наясно, нали, за посоката на къде се върви, но това също е труден процес. И все по-трудно става при нас, говоря за сценичните изкуства, защото има несигурност от гледна точка на финансиране. Тази несигурност не води към устойчивост, която устойчивост пък на нас не е необходима, за да може ние пък да планираме напред какво се случва. И това ме е вече болна тема. Аз лично на 3 години и нещо от мандата си, независимо от големия ентусиазъм, с който почнах, леко започнах да се уморявам от целият този факт, защото дойдох със страшно много идеи, от които само 50% успях да осъществя. Сега до някаква степен това е, че сме в ремонт. Тоест, моята идея беше ние да работим
в две игрални пространства, на камерна сцена на театъра, на голяма сцена, да вървят паралелно репетиции, да си направим лятната сцена отпред пред театъра, там също да изнасяме своята продукция. Така, доста идеи имах, които просто в момента ми е много трудно и все по-трудно ми става да ги осъществя, пък ремонта все още се бави и така. Последно, като говорихме с представители на общината, май казаха до година. Да. До лятото ли, до края на годината ли? По някое време. Да, но трудно е вече. Започва да се усеща това, че имаме само 10 дни сцена. В момента, в който ние започнем нещо да продуцираме, т.е. когато трябва да изкараме нов спектакъл и затова и сега това 6 месече, първото ни беше доста активно, но пък тогава ние не можем да играем толкова, когато изкарваме спектакъл, защото тези 10 дни в месеца сцена ние ги използваме за репетиции, за да може все пак чисто технологично ние трябва да имаме минимум 10 дни сцена, за да може спектакъла да излезе. И тогава ние не можем да играем. А пък приходите ни генерират, продажбата на това да играем ни генерират приходите, ни генерират заплатите и то всичко е обвързано и де-факто ние един месец играем, един месец не играем. И така, става вече трудно. Пък аз все още продължавам да поддържам пълен екип от така, не съм нито освобождавала хора, нито съкращавала, не ми се иска да се стига до това, но вече става трудно. Наистина става трудно и ще трябва да издържите още. Ще издържим, може би, да. Няма друг изход няма, като слушам, няма друг изход. Нямаме друг изход, но трудно е. С взаимодействието с местната власт, ясно, че според мен проблеми там няма. Ние там няма, в смисъл, каквото могат, всъщност те помагат. Аз не мога да се оплача от гледна точка на помощта, която ни оказват. Но ситуацията е просто трудна. Да. Културният министър е актьор. Да. Това отрази ли се по някакъв начин, не на гилдията, ами като цяло на отношение към сценичните изкуства, ако щеш? Аз мисля, че има още време да видим какво ще се случва. Все още ми е трудно на мен да преценя. Така, мисля, че веднъж се обърнах лично към него и това, което го помолих, всъщност той помогна. Така че нямала съм проблем в това отношение. Сега от тук насетне това като цяло, аз си мисля, че като цяло има такава несигурност в сектора ни и то е на още по-високи нива. Тоест малко така, не се гледа сякаш сериозно на нашата работа. Според мен трябва да се гледа сериозно. Защото пак говоря за тази несигурност. Аз няма как просто хората да ги задържиш да работят. И то много специфични професии има в театъра, които са почти пред изчезване някои от тях. Тоест има специалисти, които в момента, в който хора на по 65-70 години, в момента, в който те изчезнат, като кадри, няма приемственост, няма хора, които искат да научат този занаят и ти ги държиш, няма и заплата, която да предложиш, която да ги, примерно, провокира младите, защото много често при мен хората, които напускат, единственото нещо, което казват, много ниски заплати. И така. И затова казвам и за трупата. Някак си няма как само на ентусиазъм, защото ентусиазъм 2 години. После в един момент отново започва, аз имам това разходи, така трябва, откъде почваме някакви странични неща, от това пък започва нещо, това основното да страда. И така, в смисъл, това си е тема, според мен, на всички директори. Да, в магазина и в банката, когато трябва да се погасява кредита, с ентусиазъм само казват не може. Да. Така, спомена по-рано в разговора за нов проект, евентуално съвместен с някаква друга институция. Да, сега това вече ще го обявя официално, защото то е работа от края на 2024 година, от ноември месец. Това е един проект, по който кандидатства театъра. Цялата ни година беше под мотото културно свързване. Този проект също влиза в това културно свързване 2025. Ние кандидатствахме към ИСУН, значи това е по механизма за безвъзмездна помощ за възстановяване и устойчивост. Имаше едно забавяне там и несигурност дали ще има достатъчно средства. В крайна сметка те се отпуснаха и ние август месец вече подписахме договорите си по този проект. Доста дълъг период от време работим по него, заедно с режисьора Петър Денчев.
Значи става въпрос за копродукция между нашия театър, драматичен театър Гео Милев и Търгомореш, Национален театър Търгомореш в Румъния, които така също откликнаха това да се случи като партньори. Този проект е изцяло от български екип, имам предвид творчески сценограф Петър Митев, режисьор Петър Денчев, композитор Христо Намлиев, хореограф Калина Георгиева. Ще бъде с 4 български актьора и 4 румънски актьора. Първо сега на 20 септември тръгваме за Румъния, където ние ще започнем първоначално репетиции там, след което се връщаме обратно тук с румънските актьори, продължават репетициите при нас и трябва в февруари месец да излезе първо премиера тук в България, като тази премиера по самия проект ние трябва да бъде с вход свободен. И също в Румъния също с вход свободен. Всъщност това е по схемата за създаване на продукции, копродукции, промотиране български продукции, копродукции, промотирането им на европейските и международни пазари. Изключително експериментално е като работа, поради тази причина то е като проект, т.е. финансирането идва отвън, но целта на това е първо отварянето на нашия театър навън, в случая към Румъния, след това и към международни пазари, защото нашата идея е този спектакъл изпробвано върху хора, се казва, на един млад сръбски автор Мая Пелевич, всъщност да пътува, да ходи по фестивали. Той ще бъде и на български, и на румънски. Точно това ще е. Да, на български и на румънски, като са предвидени субтитри, т.е. когато се играе в България, ще има румънците, това, което те говорят, ще бъде на български, с български превод и обратно, когато е в Румъния. Така тръпна, защото е нещо, което не сме правили и идеята, общата ни идея заедно с Петър Денчев, аз съм много благодарна, защото благодарение на него ние всъщност направихме всички контакти в Румъния. И така доста дълги години нашия театър не беше излизал навън. Ходихме на фестивал, от Сучава, от театъра в Сучава дойдоха и изиграха да е представлението. Сега правим с Търгомореш, също правим тази продукция. Те са си направили от своя страна декор, ние сме си направили от наша страна. Всъщност разходи почти няма да има, освен присъствието на 4 български актьори там и 4 румънски актьори. С интерес ще следим крайния резултат. Трябва в февруари месец да излезе. Сега, всъщност, то трябваше да излезе по-рано, но понеже стана това забавене, ние поискахме малко, имаме право, леко да удължим срока и с цел все пак спектакъла да има необходимото технологично време да се случи. Иначе ние почти сме готови от към декори, от към костюмите в момента се правят, но те ще бъдат много бързо. Това, което е най-тежката част декора, защото той е самия спектакъл, какъв му е сюжета? Какво е изпробвано върху хора? Ще видите. Ще видим. Много скоро очакваме самия режисьор да даде своята режисьорска експликация върху това какво мисли той да направи, защото той е интересно, аз съм изчела пиесата, но все пак говорим за режисьорско виждане, доколкото знам, имайки предвид това, че ще бъде на 2 езика, той включва хореографа изключително активно в целия процес, което означава, че ще се опита да го направи максимално достъпно, независимо от езиковите различия, които са, защото има спектакли, които могат толкова добре да бъдат хореографирани, така че визуално да бъдат възприети, дори да не е нужно, аз съм гледала такива спектакли, дори да не е нужно да знаеш езика и разбираш всъщност за какво става въпрос. Добре. Със сигурност ще продължавате да провокирате и да замислите хората, това е целта на изкуството и като си тръгнат да се чурят. Да. Аз мога да кажа, малко да открехна и за някъде април месец в момента договарям с един румънски режисьор, защото с Румъния ни продължават така сътрудничеството. Ти беше много впечатление от участието тук на фестивала. Теодор Кристиян Попеско, който всъщност беше тук и направи своята линия. Ние с него също от 1 година договаряме нещо, което да направим с нашия театър, с изцяло румънски творчески екип. Предопределените на Елиас Канети, български автор. Все пак роден в Русе, макар и не е живял толкова дълго в България. Много интересна е пиесата, която той предложи. След това той ми предложи и други пиеси, но
аз някак си се спрях на тази, защото ми хареса. Философска, но същевременно изключително според мен съвременно, така с съвременни теми, които можем много да ги така припознаем като проблематика сега. Успех по всички фронтове, с които сте се захванали и дай Боже по-бързо да се върнете у дома си, тъй като сигурно ще бъде по-спокойно, по-комфортно, още по-креативни ще бъдете и публиката също ще се чувства по-добре със сигурност в сградата на емблематичната сграда на драматичен театър Гео Милев в Стара Загора. Надявам се по-бързо ремонта да приключи и да продължите работа си там. Благодаря. И аз благодаря за това гостуване. Рекламна пауза ще направим една кратичка, след малко се връщаме в студиото с малко акценти от тема спорта.